Жоро, ти замислял ли се колко първи учебни дни сме имали през годините? Залагам за 20 поне. Много добра преценка. След като си изкарал едно чудесно лято, наситено с много преживявания, с наближаването на 15 септември и те, и ние започваме да се чудим всичко. Имаме ли за първия учебен ден? Какво нямаме? Най-важното къде ще седат учебниците и компютъра да е такъв, че да може да поддържа стила на учене и на забавление. А това изисква много пространство и винаги сме допълвали пространството с някакви етажерки, за да има място, къде бързо да ги преглеждат с тази динамика, която е. През годините налагало ли се да им помагаме по някой предмет на нашите момчета? Ти имаш ли спомен от малко по-далечното минало, защото напоследък по-рядко? Налагало се да им помогнем за увереността за успех. Всяко дете иска да е успешно. Така че това, което ние сме правили, сме им давали усещането, че могат да са успешни и да вярват в своя потенциал. Като трябва да признаят, ти си човека, който им помага и им е помагал най-много с домашните. Благодаря ти. Да, конкретно с домашните, но ти също. Ти може би си забравил, но ти много им помагаше по математика, като бяха по-малки. Аз наистина винаги съм им помагала по езиците, защото знам освен българския 6 езика. И по история много съм им помагала, защото историята математиците по някаква причина не ги влече. Всяко дете има искра. Всеки от нас е имал искра и е важно тази искра ние да я разпалваме, да я подпомагаме. Дали ще са динозаври, дали ще бъдат пъзели, дали ще бъдат опити с химични елементи, но всяко дете има някакъв вид искра. И това помага изключително много. Но ние на колко допълнителни дейности сме ги водили паралелно с обучението в училище, за да може да развиват и двигателната си култура, не само мозъка, той има нужда от почивка в определено време. И изброих мислено, че над 15, общо и двамата, са тествали над 15 различни допълнителни дейности. От шах през плуване, пиано, карате, брейк танци, спортове, всякакви видове. Катевене, жилжицо, много неща. Винаги са имали възможност да тестват. Най-накрая колко намери своята искра в катеренето, а Теди в брейк танците. Началото на учебната година, като приближи, аз започвам да се притеснявам, че идват входящите изпити и нива. В дигитална среда могат да се намерят и учебниците, и много допълнителни материали, представени по по-съкратен, по-интерактивен, по-интересен начин и така се подготвяме за началото на учебната година. Много родители подценяват адекватността на своите деца, отговорността. Всъщност е много хубаво да слушаме децата и да виждаме в какво са уверени. Сегашните деца са уверени, че едни 10 минути преговаряне на нещо или гледане на онлайн урок, интерактивна дейност ще им припомни всичко. Моят съвет е да им дадем тази възможност да видят дали 10 минути стигат. Но съдържанието, ако е представено по по-различен начин от този, който е в учебника и в класната стая, определено се задържа вниманието повече от 10 минути. В книгата за родителство сме покрили нещо, което е доказано, че всъщност как възприемаме стреса, определя и стреса как ще ни въздейства, т.е. дали ще ни мотивира или ще ни смачка. Колкото повече се подготвяме, по-добре. Тук изненадващо съм напълно съгласна с тебе за регулирането на нивата на стрес. И кои успяват, които не са подвластни на стреса, който ги блокира. Нашите момчета не са имали почти никакви конфликти. Така че да стане съжителството в стаята и подготовката проблем. Това, че бяха на смени, много им помагаше да не си пречат, но и като цяло по-големия брат Теди винаги е помагал на Коко. Ние като хора сме много базирани на навиците. Те правят решенията по-лесни, действията по-лесни, а навиците много зависят от средата.
Така че със сигурност, когато имаме зоната, в която са нещата, които са за по-дългосрочни проекти, зоната, която е за учебниците, зоната, която е за писане на домашни, а ние сме направили и зона за спорт. Колко малкият син се наслаждава изключително много, че има хоризонтална шведска стена и може на всеки 10 задачи, които решава, да се раздвижи, да мине назад стената, има ластици, има дъмбели, така че всъщност детето да поеме тази отговорност да управлява своето време, в същото време да напредва с нещо, което ще му бъде доживотно полезен навик. Аз на няколко пъти споменах, че ние вече не сме достатъчни като капацитет и като знания да помагаме на момчетата, а те определено имат нужда понякога. Имат нужда от допълнителни материали. И колкото по-интерактивни, по-добре. Разбира се. И някой път човек попада случайно. Например, преди една година, когато му купувах учебната тетрадка по химия, точно тази, която бяха препоръчали от училището, беше с изчерпан тираж, взех от книжарницата по случайност една друга тетрадка плюс, и с радост установих, че на едната й страница е даден код за достъп до една дигитална платформа, образователна, на издателство Клет. Казва се Easy. Започна колко сам да си я отваря и да си я ползва. Така че тетрадката бе не само печатната хартиена тетрадка за попълване на знанията, но му даде достъп до тази платформа и започна да я използва и установи, че там съдържанието е много повече от това, което получава в класната стая. То е като едно преживяване с ресурси на задачи, експерименти, дигитални лаборатории, така че беше по случайност получихме достъп до нещо, което е много модерно и много полезно. Децата умират от кеф да четат учебници по 5-10 страници, да ги прелистват отново, да станат сутринта в 5:30, да си преговорят от нещата от учебни. Моля! Шегувам се. Децата умират да е съдържанието бързо, лесно и ясно достъпно и да го колкото може изгледат по-динамично за и интерактивно. минути. И какво правиш? Отваряш платформата, където има видеосъдържание, интерактивни карти, 3D модели, през които можеш да си ги представиш, защото много е трудно някои неща само с четене да си ги представиш. Трябва визуализация. Всъщност, едни от най-добрите съвети как да помним повече и да отключим потенциала на мозъка си е когато отключим визуалната част на мозъка, пространствената част. Така че да се лишим от това би било голяма грешка. Все повече ученето ще минава през очите, но в тази част. Жоро има един любим глагол, той е не български, апскилвам се. Да. Всеки ден дава съвети за апскилване, така че бих препоръчала платформата на издателство Клет Easy да я ползвате да се апскилвате, което значи да качате нивото си на знания и умения във всяко едно. Ако трябва да помагате с домашните, ползвайте платформата, за да се всеки клас, апскилвате. да, от 1 до 12 клас, нашия син в 7 клас я откри и сега продължава в 8 да я ползва много активно, за да се подготви за началото на учебната година. Много е важно да детето да направи причинно-следствената връзка, т.е. положих усилия, тези усилия доведоха до това. И колкото може повече да му помагаме, когато изгражда тези връзки, по-добре. Защото той разбира, толкова усилия доведоха до това. Детето, за да развие характер, има една отлична дефиниция на характера, всъщност това е когато преодоляваме инстинктите си. Да ни е забавно, да се разсейваме, да спим повече, да играем с приятелите, защото е в пъти по-забавно. Така всъщност проявяваме характера си. Всъщност възможността да развие характера, учейки, е отлично.